I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. И здравейте, поздравите на YouTube, аз съм Monsters.bg и днес ще ви покажа, ще ви рекламирам един нов канал на Bulgarian Gameplay Community. И искам и ми помоля да го рекламирам, да се сабскрайбнете за него, да им лайквате клиповете, имат само един, качене при 4 минути. И да, ще ви помоля. Това е тим, не снима само главния. В него може да се влиза. Може да се влиза май в коментарите, са оставили скайпове. И пишете на главния, той ви вкарва в екипа, да има скайп. Вие ще го видите. Вкарва ви в екипа, дава ви паролата и имейла да влезнете в YouTube акаунта му. И влизате и почвате да снимате, после качвате клипа и събирате сабскрайбове. И така, това беше за този клип. Дано им помогна и до